комшито е закъсал тук нещо. Пет и девет. Ама това са 270 и няколко километра само градско. Направо ме боли сърцето. Аз съм свикнал да го гледам около 4 разхода. И тук в града направо почва ме боли сърцето. Аз прибирам от Истанбул. Отдай като влязах в България, на български интернет качих едно клипче. Те бяха 4-5 клипчета съединени такива в едно. Близо 2 часа. Колата е пълна с багаж. Багажникът е натъпкан до дупка. Тук е сладка. Ама какво се сетите? Съм натъпкал като някакъв такова. Като не виждал. Ама по-евтино от България. И затова така. Въпреки че е много по-скъпо, отколкото е било преди нова година. Разликата е осъзаема. Във всичко, във всичко. Олио мислех да взема, намерих. Идваше към 4 лева, там и 20 стотинки литъра в 5 литрова туба. И мислех да взема една тубичка. Ама пое 10 пъти ходих до магазина и мъкна до камиона. Разбирам, те са 100 метра, няма 100 метра, ама като се натовариш и някак си идва тегаво. И така. Шхол си скъпа. Някакъв пич ме беше питал за едно нещо, каза, вика, ще се обада до вечера. Аз правих сметка да остана да спа и сутринта да тръгна. Ама по-хубаво сега нощеска да мина Дунав мост, защото утре ще е някаква лудница. Сега като тръгна, какво снимаш? Арбандът. Много весело и умната. Днес е неделя. Лека и успешна нова работна седмица от утре. А днеска готин завършек на уикенда. Аре!